Плюс-минус по Нова и Радио Нова Нюс продължава. Ще коментираме темата, свързана с един нов проект на наредба на Образователното министерство, свързано с промяна на класните стаи. Вкратце, класните стаи да станат геобразни, да има стени, които да са мобилни, т.е. да могат да се преместват. Двойните чинове трябва да се превърнат в единични маси и, разбира се, изключително важното за учениците, класните стаи да са обзаведени с камини. Под тази интересна тема включваме Надежда Николчева, директор на столичното 31-во училище, за да внесе малко повече яснота. Госпожо Николчева, разкажете ни малко повече за този изключително интересен проект. Здравейте! Проект за тази наредба наистина е много чакан от дълго време от гилдията, защото той би трябвало да внесе ред в образователното пространство, в средата, в която пребивават учениците. И наредбата наистина разписва много детайлно как трябва да изглежда една училищна сграда, сграда на детска градина, как трябва да изглежда една класна стая, един физкултурен салон, един специализиран кабинет. И всъщност това, което тя рамкира, мога да обобща, че е мечтата на всеки, който работи в системата. Първо, съгласна ли сте вие с това, което се дава като препоръки? Защото има разлика между мечта и нещо, което е практично и според вас правилно. И второ, възможно ли е с оглед на самата среда за учениците? Има училища, в които такива промени биха били буквално някакво нарушение на исторически им статут. Примерно като музеи и прочи. Всъщност това е големия проблем, който директорите виждаме в наредбата, че тя е с един пожелателен характер, тъй като не е приложима в вида, в който е излязъл проекта, за училищни сгради, които са строени преди влизане на наредбата за устройството на сградите за обществени ползи, излязла през 2015 година. Училището, пред което се намираме, е строено точно преди 65 години, а има училища, които са строени и преди 100 години. И всъщност всички изисквания, айде да не казвам всички, но голяма част от изискванията няма как да се случат в една такава училищна сграда. И което е по-важното, да не се забравя, че тези сгради също са строени според стандарт, който е бил валиден, т.е. в тях няма нищо незаконно и нищо нередно. Тогава се смята, че този стандарт е по-правилен. Кажете, моля ви, примерно от педагогическа гледна точка, това, че чиновете стават от двойни в единични, по-добре ли е за ученика, примерно, да се концентрира и той е изолиран? Някои деца, видяхме оплаквания, казват, ние предпочитаме да сме двама, за да си делим учебниците, да общуваме и така. Ами знаете ли, чиновете много отдавна в значителна част от училищата вече са сменени с единични маси, модулни маси, но аз не мисля, че това е проблем. Аз мисля, че по-скоро проблемите са в изискванията към сградното пространство, към отделните кабинети, защото се забелязва едно разточителство, давам пример веднага. В наредбата има изискване за всяка зона, разбирайте, за всеки един етап, да има отделни кабинети на психолог, логопед, ресурсен учител, което при една проста сметка за средно училище, каквото е нашето, трябва да имаме 12 такива кабинета. А всъщност няма училище. Да, това е големия проблем, свързан с в тази наредба. Има ли финансов разчет, колко ще излезе сметката? И разбира се, не мога да не ви попитам, от педагогическа особено гледна точка, по какъв начин една камина в класната стая ще помогне на учениците да учат по-добре? Камината е в изискване в кабинета по химия и тя е специална камина. Но като знаем в колко училища всъщност не може да се обособи кабинет по химия и колко скъпо, защото ние направихме подобен кабинет без камина. Този кабинет излиза между 15 и 20 хиляди, а сега има едно специализирано изискване за пода да е електроизолиращ или нещо подобно. За съжаление, езика на наредбата ми е труден за възпроизвеждане, но наистина основното притеснение на всички, които сме в училищата и детските градини, е финансирането на тази наредба.
тъй като в заключителните разпоредби нейната реализация е възложена на директорите с съдействието на финансиращия орган. И ние много държим да бъде уточнено това съдействие. Добре. Да бъде конкретизирано какви ще са ангажиментите на финансиращия орган, защото доста скъпо ще излезе прилагането на тази наредба. В процеса на обществено обсъждане, в който е наредбата, да, сега ви оставяме веднага да кажете, понеже си слушаме посредством връзката, вие какво ще кажете? По-скоро сте скептични от това, което разбираме, че наредбата е реализируема. В този си вид, за съществуващите вече училищни сгради, тя е нереализуема. А ако не се намери необходимия финансов ресурс, но дори и да се намери финансовия ресурс, има сгради, в които изискванията не могат да бъдат спазени. Например, изискването на хранилище към всяка класна, всеки специализиран кабинет. Откъде ще се намери пространството за това хранилище? Разбрахме, госпожо Николчев, директор на 31-во училище в София, за чисто практическите неща, да, които хората, които на терен правят образованието, срещат като трудност при опит за реализиране на наредбата. И доста категорично мнение, че наредбата и тези всички изисквания за класните стаи са невъзможни за реализация. Да, директно казано.